Събота, 11 април, на Черноморието ще бъде слънчево, ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 6 градуса, а максималната ще достигне 15. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 4 градуса в Шумен и Добрич до 7 за Русе, в Бургас 6 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Русе 21 градуса. За Бургас 14, в Добрич 17, а в Шумен 18 градуса. Температурата на морската вода е от 10 до 11 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В неделя във Варна отново ще има разкъсана облачност, а максималната температура ще се запази около 15 градуса. Новата седмица ще започне с по-висока максимална температура – 18 градуса отново с разкъсана облачност. Във вторник максималната температура ще се повиши още повече и вече ще достига 20 градуса.